Здравейте хора, аз съм Боби. Аз съм Сандо. Днес ще експлорваме една сграда, която се намира тук зад нас. От доста време се каниме да я експлорваме и днес ни се отдаде шанс, понеже нямаме работа. И така. Ние накратко сме безработни хора и да. Да, ако има някаква работа се вършим в нас и това е. Добре, нека започваме. Тук вече сме в сградата. Попитахме дали има някой. Не се отговори. Точно. Абе, то тук няма нищо, бе, брат. Чай да ви тук да има някакъв... Ето го има стая, бе. Има ли? Чай да извадим. Покажи към мен. Имаме с нас EMF. И сега ще изследваме миналото видео. Само внимавай. Да, наистина. О, тази сграда е много голяма. Няма EMF, какво ще кажа? Чиста. Казва, че няма нищо. Като видиме някой. Май има някой. С това с трактора чупат. О! Чу се близко. Майде от насам няма тук. Ще прекъснем видеото за момент, само да погледнем. Връщаме се след мъничко. Връщаме се след малко. Да. Ходим малко по-встрани. Боки, аз ти предпочитам да препоръчвам ти да вземеш нещо в ръката ти. Няма нищо. Ама не типа в едната дали ще имаме по другата в това. Това... Знаеме, че това... Опа, това много играе, бе. Мога да заради телефона. Не е заради телефона, бе. Е, сега приближавам нещо. Знаем, че това е бивше военно училище, академия за войници. Има стари чепици, лачени тук. Майко, тук е огромна сграда. Стълбищата. Ъглите ме притесняват. А мене стълбищата. Да не дойдат някой горе. Не повече ме притесняват такива. Да няма някой хора, които се чуят. Няма никой. Не, повече това е с лентички с камера. Има маза. Гледай каква маза има, брат. Не. Не. Тук ме фащаш обезо, пак камера също. Да, верно. Не сме от най-страхливите, ама си ни базе. Малко си ни бъз сега, защото за първ път влизаме в тази сграда. Който му сме опашил главата. Бетон ли е това, бе? Не си го знам за дома. Това ги бе, след това, брат. Да. Колко правим са нагоре, Нагоре май няма да скачам по тия стълбища. Или той тавана пада, бе, човек. Ето, вижте, хора. Тавана се е наклонил. Затова, между другото... Гледай, какво става тук? И то... В предишното видео намекнах, че не е хубаво се влиза в гараж заради покривите. Сами виждате какво се случва. Може да стане така да ви падне на главата керамида, нещо, дъска. И да си ебе. Обаче това го правим за ръжас. За да може да виждате, да видите сградите. В Сливница има такава инициатива. Мале, човек, това ако падне на главата, направо ти казвам. После ще те смага. Мале, там какво става, човек? От какво? Колко са пътнали гради там.
Епа. Вземи малко дигни това, се вижда като хората, а ти си го наклонил. Добре. Тук дали ще... Така ли е? Малко на бъс. Аз почти се качиха, Ама с тия гради, гледай, какво става тук, брат? погледни стълбището, ма не градите. Да, верно, стълбището, гледай, какви са. Не се качвай. Стълбището е почти предпадане. Ела да го видиш. Ела да го видиш само. Ела. Че? Тук по-смъртно не наскачим. Какво е мазето тогава? И аз само да светна. Кой? Аре, дъските, какви са на мазето, човек. Ютрай! Откоро се чумаш? Да, верно. Ела, навънка. И излизаме отново. Не се знае кое е. Боките май си промени решението. Да, бе, верно бе. Иначе, ето го, това е стълбището. Тя е почти пред разпадане. Какво това е? Мукни, бе. Стига за яя, бе. Яя е тук на това. На стълбището, да мога да се гледам всекъде. Добре. Мале, кой е писал с гъ... Виж какво пише връх. Ама не това какво пише връх, Козяк ли е? Не. Не, някакъв друг връх е. Чанта... Тук пише чанта за... Ситен... Я, видиш на там. Няма нищо. Само една страница. Е тук. Колев. Ето. Мале, как ми трепери ръката. Аз това ще кажам, викам Боки, стига треперия, брат. Така ми трепери ръката, човек. ЗКТЧ. Това не ли сърби? Чакай. Че те скъсам накрая. Майка тук някакъв ми си видят Сърбия. Не. Не, среден нещо си там. Среден накрайник. Кабел за Работа на... номер 114. Не, пи 114. Какво е да значи това? Има ли такъв самолет? Не знам. Не съм много на тиз военните работи. Освен автоматите. Това е само по ловджийските неща. То с готин пичага. Да, ходим на лов. Правим се на ловджи. Мата Хари. Добре жига тук, мога път да учете нещо. Ти мятате ме една песница. Зареден щит. Ето бе, не се базика. Представяш си долу мазето да има такива неща. Ето, Зареден щит. Скоби за захранването. Къде псуваме, трябва да слагаме такива. Само цензори, батко. Какво пиш там, бе? Дневник. Точно. Комитет за културата. Я. Игра десно 85-та година. А. Това се добива далечко. 1986-та. Календара. Я им че си им коя била моята рождена дата. На кой ден се пада. Не, в смисъл, кога се падаш? Вече не излиза, бе. Не ти излизат сметките нещо, не се чини. Аз нещо друго проверя, но не се положи. Там какво има? Дрехи. Вой, човек, там това е голяма стая. Я? А ти пика ми гълва, как ми изкара къл там през джама. Там има нещо, заровено. И верно, бе. Обаче ме страх да слезе. Не. Путя.
Аз не питаш. Дали? Явно, тук. Той си тук. Ако дойде отгоре, бегаме направо. Ако дойде отдолу, Пак бе. пак. Има там да има първо. Си. Защото да видим, даже ако се чуе, че ти запоставите му тук да минем за по-бързо. Да, ама там много скъпа по тебе, за да ти покажа нещо. Ева. Ако некой дойде и ми изгърни отзад, после ще му разкатае глава. Айде, хора, с малко се връщаме в друга сграда. Тая се видява, че няма да може. Ай. Така хора, това е другата сграда. Съжаляваме много, обаче другата не можахме да я направим на 100% да я експорнем, защото беше много лошо на втория етаж. А и се чу отдолен някакъв шум, цено стъпки и не смяхме слезнеме. Ай, плюс това имаше нещо заробено и не се знаеш какво е това. Имаше нещо заробено, не смяхме да видим. Признахме се, че сме малко бъзвавци, но тия са нещата. Ето тук има още една сграда, но тя е... Няма какво да се покаже. Да покажеш, че не мога да се влезне. Да, сега ще отида да покажа. Има само кабели, явно някой. И така. Сега ще проверим тази тук. В нея сме влизали вече. Има горе-долу за експорване нещо. Но ще видим, може да има и нови неща. Само като гледам, пак трябва да имаме покрива. Този покрив и той е предпадане, даже ето някои части даже са и паднали вече. Влизаме. Включваме EMF-а. И влизаме. Ай, сега да видим какво става тук. Опа! О, какво си ти? Варови като го гледам. Та може, то 100 метра по-нагоре е мината. Само искам да ти покажа какъв е тавана. От плоскости на това. Ама нека не чувам стъпки. Отвънка. Я чакай си взема бокса. Ама ти не казах какво взимаш, защото да ти изкрива завицането. Да си. Да! Ай! И сега гледаш в нас някакви вина. Директно майка е. Една песница. Не се чувствай, брат, в филма Трите Хикса, не дей. Брат, чувствам за... Плашиш ме. От филма Рок. Между другото, ето това има самолети, но те са Военни. военни. Подчертавай, военни. Добре. Подчертавам, военни. Дими се сянка. В тази сграда тук няма нещо интересно. Но поне мога да покажем цялата. Да, тук поне му е покана цялата. Преди известно време имаше тук едно хале. То беше огромно хале. Но проблем е, че го бутнаха. Тук няма нищо отвор. Сега излизаме и отиваме в другата сграда. Кога ще е друго? Еми, здравейте пак хора. След леко прекъсване от другата сграда, къде експорнахме. Сега ще ходим в едни бункери. Ай, кай нещо бе! Мислехме да влезем в някои сгради, но те са... Ебал майката, положението. Цензур. Еми, добре са. И отиваме да видим бункерите. Няма да може да влезем, разбира се, вътре в тях. Аз ще се пробвам. Ще се пробва това. И ще видим, щом път това сака да слезне, слиза по тия арматурни стълби, я нещо. Бегай ще тако. Ще се пробваме да влезнем. И така, малко се далечко от тук, но... Ай, ще се пробвам, защото то няма топки да влезе, така че... Айде, до после. А не, Швепс! Леле, по! Ето ние отново Вече сме на бункера. намерихме ги. Единия. Другия ето там, отстрани. Покажа. Ето от тук, като се влиза, ето там е арматурната стълба. Тя много се пада. Там е арматурната стълба. От тази страна, а не от тая.
Раста прахетка. Ето тук има някакви неща. И само искам да вметна, че бункера е слят с този. Има еднакви входове, които са слят и може да се мине направо този към другия. Ема ти ли си пред такива експерименти? Се подам тук малко по-навътре. Добре. Вече камерата. Къде човек? Аз как съм 1,93 м. Абе, що не правим така просто, бе? Ето, аз съм по... Опа. Стой. Така. Да. Чакай, стой. Трябва да махнем камерата. Стой. Да. Дай телефона. Не бе, седи. Да покажем. Тут не се вижда много хубаво, но... Ето я тук и стълбата, също ще се промпрове. Внимавай. Това не разпочне опитно. Имам кърпички, че го избършим и те са мокри. Добре. Здраве. Тук има колци. Явно тя била вързана, да може да се влезе. Така, хора, слезнах в бункера. Не знам дали ще се види. Но предпочитам, ако някой гледа видеото и е със слушалки, да се ги махне заради ехото, което има. Общо зато това е единия бункер. Ще се пробвай така да направя с камерата. Обаче няма се види. Добре. Това е бункера, не е голям. Този е един от малките, другия е по-голям, ще го покажем след малко. Даже мога да кажа, че тук е топло. Да, тук е топличко. Ето цвети. Да, вече се вижда една идея по-добре. Ети телефона. Това може да се кача. Където е другата част, нали? И аз мисля да слизам там, защото е щупа на стълбата. И същата стаечка. Няма кой знае какво. Така че давай, ти може да направо да не спираш, защото е тук бункер. Да, той е бункер на някакви кирили 20 метра. Опа! Пробвам да слезна и в другия. А пък като имаме малко повече подкрепени така от приятели, ще слезнем вече окончателно всичките заедно, да. Ще си вземем. Това вече сме експорнаме цели. Да. Ще си вземем въже, ще си вземем някакви различни дрехи, защото аз съм с тънко яки и ме е страх да не го скъсам. Защото докато казвам, този е много по-голям. Ето този. Този се говори, че е двойно на онзи. Ето там. Ето тук се вижда, че това е по-дълбоко. Да. Ето. Ето. Ако можеш да дойдеш, сега. да покажеш. Сашко, то фенер не умира. Вероятно и половин час след тия така на празно. Брат, тук няма стълба. Нема стълба? Не, стълбата тук си изкартили си. И тук нема стълба. Да, бе. Верно ли, бе? Нема, брат, ето виж. Ето. Даже ето. Аз ви споменах, че ето там, не знам дали се види от ония ъгъл, ето там е след бункера. Ето там, къде се очертава леко фенерчето, не знам дали ще се види. Ето там, където присветвам. Да. Ето там. Ето на там също има, където присвятвам пак.
Да. Но там пак има някакъв изход. Абе, може случайно да не води към мината. Ще озовеме на мината, брат. Да, точно в мината. Не се знае. Тя мината отскоро. И така, хора, изгледахме от този бункер. Малко ни се объркаха плановете с връхкозак. Да, когато сме повече хора, да може да слезем надолу, защото ни трябва въже. И ще вземем поне минимум 10 метра или 15, за да може да го спуснем и да го вържем тук някъде за някое дърво, за да е здраво. И ще слезнем 2-3 долу първоначално, докато се види, че въжето е здраво. И вече после като е здраво, слизаме всичките и експлорваме целият бункер. Този казах, едната стаечка, другата е същия смисъл за това щупа на стълбата. Така че това беше от нас. Надявам се това видео да ви е харесало. Абонирайте се, харесвайте и ще се видим в най-скоро време. Чао! Довиждане!